коя ти е на коя феновете най-много се кефят? На коя балада? Да. Или са ти по-бързи всички? Не. Аз от 6 години не съм правила балади и затова сега ще си... Баладата ми е до сега коя е най-красивото нещо в най-известната музика. ти? Ами имам няколко. Не вярвам, се казва. Я запей. Не вярвам, че си грешка в живота ми. Дори да ме боли. Не вярвам, Да. че превърна се любовта в прах под пепелта. Добре звучи. А друга? Ами има някой ден. Питам се какво ми става. Зная, че за теб не си заслужава да пролея и една сълза. Моля се онази нощ да забравя, твоят поглед да не ме наранява. Все едно каква съм в твоите очи сега. Зад гърба ми говориш цинично, колко лесно постигнал си всичко. Твоят смях като нощ се забива вътре в мен. Зад гърба ми говориш цинично и ме гледаш така иронично. Но помни, и на теб ще се случи някой ден, някой ден. Много хубаво. Тази ми е също. Първата повече.